Хора, включваме се набързо, само да кажем, че пуснахме супер нови готини мърчове за футболистите. На Неймар и на Белгия. Излизаме малко от базата, защото Излизаме от базата, защото в момента... това е час 3 през деня. Пауза за Звездара в момента я няма, но ще трябва да направим да се укрепим много. Сега ще подготвим, ще правим теста. Да. И после ще започнем да търсим баба за Звездара. А между другото, забравихме да кажем, че пуснахме и нови шапки. Вече имаме и шапки. За летните дни, които лятото и лятото, не забравяйте, лятото идва след 25 дена. И да си купите от новите ни хавлии. Преди 4 дни ги подготвяме. Днес ги качваме в Сънди Хебет. Не ги качваме днес, хора. Хора, не ги качваме днес, ами горе-долу след 2 или 3 дена, защото има да направим още няколко неща по хавлиите и е напълно готово и като ходите на море някой вата ще сте най-готини. Бегай, брат, защото в принцип баба за Звездара в момента няма шанс да я видите. Но... Давай! Към базата, дай! Хора, успяхме да се измъкнем. Идваме в базата. Както виждате, айде пак да учим там. Хора, тази база се провали, защото намерихме няколко трупа. Така че сме измислили нова. Бро, чакай. Трябва да отида до базата. Хора, трябва да отида до базата. Снимай. Снайпера ли? Ще трябва да взима снайпера. Хора, Но снайпера няма да го взимам, хора. Ще взема 2 мои пушки, които си взех преди месец. Да, това са оръжия, които са по принцип незаконни да се носят в Европа и затова сме... Тя Саудитска Арабия не е в Европа, нали? Да. Не е в Европа. Хора, Саудитска Арабия, както знаете, не е в Европа. Обаче сме ги поръчали от Европа тя пушка. Плюс снайпера сме ги поръчали от Европа. Затова не е легално и е незаконно да се пренасят. Обаче на нас не дадоха такова позволение заради нашите видеа, но обаче само единствено аз за първи път в YouTube в българския YouTube те съжалявам, или тези, които кажем лъпчета. Хора, говоря тихо за това, че защото те такова. В момента сме на базата. Ето, там е базата, хора. Там е базата. Обаче е малко припълнено и ще ни голя, защото вече там сме си оставили нещата. И ето е пушката, хора. Това е пушката. Не знам дали го видяхте, но ето е пушката, хора. Говорих тихо, защото това вече не е... Ние само сме си оставили нещата тук. Обаче вече не е много наша база на други хора. Обаче ние пак влизаме и се вземаме нещата, защото сме ги скрили в бункер, който тези хора, които са тук в нашата база, не знаят, че съществува. Баба за Звездара. Точно така.
Хора, преди малко говорих тихо точно заради тази причина, защото има хора и да не чуят. И да, сега трябва да я търсим, нали? Да, но още не е вечер. Това е проблем. Да. Хора, така ли искате да снимаме или така? Как предпочитате да снимаме? Така ли да снимаме на малко екранче или на така голямо, за да се вижда по-хубаво? Според нас и така би трябвало да е по-хубаво. Хора, искам да се пазите. Защото преди няколко седмици преди да дойдем в Саудитска Арабия с Крис видяхме точно почти същата жена. Но в момента не знам къде. И той е в България. Да, точно така. Хора, такова. Не ходете много към София, Пловдив, Пазарджик, още Кърджале. Не ходете към тези местоположения, защото последно е била срещната в тези градове. Затова наистина пазете се, внимавайте. Това е напълно подготвено от нас, подготвени сме и за това го правим, не за друго. Не само заради това, но и за вас, за да може да ви харесва. Така че взимайте някаква напитка, някаква вкусна храна. Споко няма гносоти тук. Идите, моля се, ядете спокойно, в повечето клипчета има. И затова май трябва да почваме да търсим. Аз ще предполагам. Той ще предполага, аз ще водя. Да, отиде. И затова мислим да тръгваме. Мисля. Хора, връщаме се След минутка. Ей, сега идвам.